Здравейте! Днес ще ви демонстрирам един много интересен експеримент, който съм виждала преди, но лично не го бях правила, тъй като си взехме пречиствател за въздух. Няма да правя реклама на другия дезодорант, който знаете, че са доста вредни, с аерозоли. Ще ви демонстрирам как реагира пречиствателя на въздух на нашия спрей Allunit и на този дезодорант. Първо ще тестваме с нашият спрей Allunit. И ето, пръскам така, че да падне отгоре, за да видим как ще реагира пречиствателя. Виждате колко много пъти пръснах. До момента не е реагирал по никакъв начин. И продължава да си свети в зелено. Ето, дори се вижда колко понапръсках дисплея, но по никакъв начин не реагира пречиствателя. Сега ще пръсна от този дезодорант от магазинната мрежа. Дори аз се закашлях от него. Изчакваме да го засече пречиствателя. Ето, виждате, вече се включи и дори от зелено премина на жълто и дори на червено. Така че, ето, за пореден път да покажа на нашият спрей по никакъв начин не реагира пречиствателя, а на този от магазина се включи и виждате, в момента е на червен режим.